Нашата коса, като и ногти, е 70% от протеини. Това е много важно да знаете. За това в хранене трябва да включвате задължително всичко, не само протеини. Здравейте! Днес ще продължим разговор с моята приятелка Джулия, която аз ви представих като нутриционист, но мисля, че е по-добре тя сама да ни разкаже малко повече от кухнята на нейния личен живот. Джулка? Да. Аз съм Джулия. Живея в България вече 6 години. Дойдох от Израел, семейството си. Родена в Украйна. Имам 5 деца и мъж. Супер! Да. И така, дойдохме, защото направихме релокейшн от Израел. Да, това е интересно. В смисъл, аз не искам да те свързват с други събития. Да. Аз те познавам от 3 години. Да. Ти дойде при мен заради кадръвата си коса, това си спомням. Да, исках розов цвят. Да, точно така, да. Тъй като аз те представих миналия път като експерт по хранене, това ли е твоето единствено образование? В миналия ми живот бях учител по английски език и литература. И като общо образование е филология. Работих в Украйна, работих и в Израел с частни уроци. Повече нямам висшето образование, само това е. То с 5 деца да, стига толкова, достатъчно е. Добре, я ми кажи, как реши да започнеш да изучаваш науката за храненето? Въобще, какво те привлече, какво те мотивира? От детството си обичах да разгледам книжки, кулинарни книжки с храна. И винаги исках да бъде нещо свързано с хранене, рецепти. Живот обърна по друг начин, станах учител. Но разбрах, че хранителен режим доста важен преди 3 години, кога претеглих се и бях 115 килограма. Това е след коя бременност беше? Това е вече след крайната 5-та бременност. След 5-та? Да. Финала. Да. 115 килограма, хора, аз съм 1,80 м и 115. Окей, не изглеждах много голяма, но беше ми толкова тежко. Много тежко. И болки в крака. Виж сега, всички сме започнали в кухнята от нещо, което много ни е харесало и много сме искали да го правим. Аз, например, започнах с кексчета. И те кексчета, те си останаха. И 50 години по-късно аз продължавам да обичам кексчета, да ям кексчета и това довежда до своите резултати. Ти какво точно образование спрямо храненето получи? Да, реших, че недостатъчно моите лични знания в хранене плюс само образование и взех курс от Европейска фитнес академия. Супер! Да, официален курс, сертификат е валиден по Европейски съюз и нарича се специалист по хранене, хранителен експерт. Това е. Нутрициолог. Аз днеска си мислех дали да сложа тук едни круасани, едни някакви банички топли за закуска и ти казвам, не, за мен чай е достатъчен и сега и аз като тебе и чая ни е зелен. Антиоксидант. Нали така? Да. Добре. От колко време се занимаваш с храненето като консултант? Като консултант вече 2 години. Супер. Да. Можеш ли да ни кажеш за фидбек, за резултати? Да, имам много хубави резултати, доволни клиенти и радвам се много, защото искам да помагам на хора и споделя информация, която имам. Винаги искам да помагам, защото аз помагах на себе си. Така и ти на мене ми помогна. Добре. Преди няколко месеца
Даже аз бях в чужбина и много се чудех как да оцелея между вурчета, бира, кайзершмарн и не знам какво там още от всякъде. И само по телефона. Ами успех, джулка, аз виждам успех голям. И тя, моля ти се, яш това, не гледай. Така, успяхме. Преживях този тежък период за мен. Мога ли да те помоля да обясниш как точно протича работата с теб? Какъв е механизма на работата? Тоест, ти събираш хората, които искат да се консултират, имат нужда от помощ в групи или работиш индивидуално, или може и онлайн. Как се случва отвътре нещата, ми ги разкажи. Да, работя и онлайн, и физически. Първото, имам клиенти в България, които искат лична среща. Те са лични клиенти. Давам анкета, попълняват анкета. По тези параметри имам формули, по които мога да изчисля калории, които човек употребява всеки ден. Да, така. Да, точно така. Да, мерси за помощ български. И оттам ще видя, трябва ли дефицит на калории или ще оставим така, защото много важно е физична активност. Ако човек ходи на фитнес, спортува или просто прави някакви упражнения вкъщи, пак е много важно. След изчисляване на калории и анализ на анкета, правим хранителен режим. Аз правя индивидуален хранителен режим, дори с рецепти за този човек. Да, това за рецептите е факт и на мен ми изпращаше доста рецепти. И седмица ние сме заедно. Първата седмица заедно. Това е включено в консултация, защото много важно е да не хвърля човек в морето на калории и трябва лично да говорим за хранене всеки ден, за вкуска, обяд, подкрепа. Вечеря. Да, подкрепа. Подкрепа и хванати ръка за ръка да преминем заедно през началото, което знаем, че винаги е трудно. Обаче толкова много неща изреди и това могат ли да си го позволят повечето хора? Сега знаем, че истината е, че когато, чакай сега аз да ти кажа моите наблюдения, когато става въпрос да си задоволим желанията, хранително-вкусовите, ние даваме страшни пари. Да. Минаваш, минаваш вечер по ресторантите и места няма. И ти говоря за дни като понеделник, вторник, сряда. Обаче, когато трябва да дадеш тези пари, за да направиш нещо добро за себе си и за тялото си, си викаш, сега ще ги дам, ама то може и да не проработи. И аз, да хода аз на една кръчма да седна си ги хапна. Я ми кажи, какви са ти цените, допустима ли си за хората, далечна ли си, мираж ли си? Надявам се, че е допустимо, до сега беше така. Лична консултация плюс седмица заедно е 65 евро или 130 лева. Да, съвсем добре, за една седмица. За една седмица, да, плюс хранителен режим. И значи, първото за 130 лева ти приготвяш за този човек след анкетата му хранителния режим и цялата седмица вие комуникирате редовно с съответните насоки, които трябва да дадеш. Супер, според мен е много добре. Колко дълго според теб може да продължи тази колаборация? 3 месеца е достатъчно. Да. След това индивидуална работа с клиент, ако иска, сигурно, месец струва 100 евро. Месец индивидуално. Индивидуално? Да. Тоест, to be continue по 100 евро на месец и... Обикновено хора хващат неща, няма проблем. Да. Сериозно. Това не е някаква тежка работа, не е ядрена физика. Висока математика, да. Добре. Има много режими, няма да ги изброявам, има много методи и тях няма да ги изброявам, но напоследък е много популярен метода фастинг, т.е.
едни часове, в които не ядеш, Да, не приемаш интервално. интервалното хранене, Да. точно така. Не приемаш нищо, освен вода, кафе и чай без мляко и захар. Да. И едни часове, в които ядеш, както казват, всичко. Всичко, колко всичко? Не, И въобще какво ти е отношението към всичко? Аз много обичам, когато мога да ям всичко, било той за 2 часа. Нямам отношение към мога тези да неща. се самоубия с храна. Да, и става преяждането. Не, аз много не обичам интервално, защото хора мислят, че наистина тези 8 часа могат да ядат всичко. Не става така. Сбалансирано хранене е база на живота си. База, просто. Трябва да балансираш между протеини, въглехидрати, мазнини и пак да ядеш порции, които виждаш. Не може да изядеш планина на, не знам, пилешки хапчета, пържени. Хапки, бе. Хапки. Хапчета, да. Да. Окей, хапки. Добре, не яще пилешки хапчета. Не яще пилешки хапчета, да. Добре, я ми кажи сега, да се върнем вече към основата на нашия разговор. Ние миналия път казахме, за да имате хубава коса, яще повече протеини. Дай да влезем по-дълбоко в тази тема. Нашата коса, като и ногти, е 70% протеини. Това е много важно да знаете. За това в хранене трябва да включвате задължително всичко, не само протеини. И въглехидрати, и мазнини. Как въглехидрати, човек, нали са забранени въглехидратите? Не забранени. Бавни и сложни въглехидратите са много важни. Това е различни каши, примерно чия, овесени ядки, елда. Ама овесените ядки не са ли много въглехидратен продукт? Не трябва да вземете фини. Добре, кажи ми за закуска, колко овесени ядки, колко лъжици супени овесени ядки са ми окей? 3-4 супени лъжици на едри овесени ядки, 2-3 чайни лъжици на чия отгоре. Да. 1 столова лъжичка на протеин изолант. Протеин изолант, това е изчистен протеин, без никакви добавки. Може да вземете соев, може да вземете млечен протеин, защото трябва. Закуска не може да бъде само въглехидрати. Това е бързо насъщане на организма, след това глад. Трябва Този протеин може ли да бъде прясно мляко? Да. Или не е достатъчно? Аз взимам на прах. На прах? Да, на прах. Това и го разсариш във вода. Чакай да питам нещо, което много така... От някъде имам информация, че овесените ядки е хубаво да се направят на каша, защото те пускали нещо като... не знам как се казва. Като лепило, така. Да, едно такова. Кленече. Да, което било много полезно за червата, стомашния тракт. Мит или легенда? 50 на 50. 50-50. Да, аз не обичам да правя каша за бавно готвене. Оставям така тези овесени ядки, накисвам приблизително половин час и става идеално. Този лепило, който излезе от тези овесени ядки, стига точно след половин час. Така е. И накисвам с соево мляко. Защото Той си свърши ядковите млека. Ядковите млека, да, по-добре. Защото по-малко калории. Супер, да. От обикновено мляко. По-добре усвояване на протеин от тях. Плюс гледате, моля, етикет, защото без добавена захар трябва да взимате. Млякото да е без добавена захар. Да. Или на 100 грама, 1,5 до 2 грама на захар на 100 грама. Повече въглехидрати трябва да ядем в първата половина на деня. На вечеря ще оставим протеинова храна, дори млечна, като кефир. Познавате ли кефир? Да. Прави добра работа на отслабване за организма през нощта.
Защото повече кефир. спиш... Да, кефир и нещо кисломлечни неща, като извара. Примерно, ако вземете извара 2% мазност, това е супер. На вечер, закуска на вечер така. Преди лягане да Преди си лягане, прихапнеш да, малко. малко хапване, да. Изварата не е много вкусно. Не много вкусно. Една ложичка, чайна ложичка с мед, окей, става. Не знам, аз обичам. А може ли Така, телешко, на вечеря? по-тежко, ами няма проблем. Пуешко. Не свинско. Свинско много мас. Сега моите наблюдения са, че в България пуешкото не е така добре застъпено и разпространено, както е извън България. Да. И аз лично, като една изживяла живота си жена, пуйка съм яла на Коледа. Сега, как да почна да ям тая пуйка и как да я приготвям. Да. Въобще, обаче, за това телефона, консултация, даваш рецепта и така. Трудно ми е на мене с пуйките много. Ако за вас е тежко, сбалансирано хранене, като принцип, всеки ден може да ядете така. Това е протеини. Да, тази част на вашата ръка е доза на протеини. Това за едно ядене ли говорим ли? Да, за едно ядене, окей. Тази част е въглехидрати, за да знаете. Това е едно доматче. Чакай за домати, ще ти кажа. Това е каша, примерно, някаква. Картофи, пак е въглехидрати. Да. Пържени. Задушени. Това е толкова много мазнини. Да. И това е зеленчуци. Всяко хранене трябва да ядеш зеленчуци. Толкова много. Да. Много хубаво. Какви? Сурови или печени? И сурови и печени става. Така. И на закуска ли? Ако искаш, може плодове. Те къде? На закуска плодове. Да, тук. Да, всяко хранене толкова много трябва. Ако пиете фреш, мисля, че говорих, предишен път. Не. Да, за да не забравим, че фреш не повече от 150 мл на деня заради захар. Да. Ако искате повече, просто в тези 150 мл малко вода сипете. Да ще бъде за вас половин литър. И това важи като едно хранене с зеленчуци. Тоест, повтарям, обобщавам. Да. Стара и руса. Трябва да проверим какво разбрах. Да. Това ни е протеина. Да. Това ни е въглехидрата. Точно така. Това ни е мазнината. Да. Олио, да. Захтин. Захтин по-добре, да. От животински. Ядки. Ядки пак, да. Те са и мазнини, и протеините са на двамата. И мазнини. Тоест, може ли повече ядки? По-добре до 30 грама ядки. Маслини? Тук. Добре. Да. 2-3 бройки. 2-3 бройки за едно ядене. Да, не повече. Сериозно, те са доста мазни. Пак, говорихме за здраве на коса. Ако прекалете с въглехидрати и мазнини, ще видите по-мазна коса става, като и зона на лицето. Да, ами не за един пит сигурно. Ако ядете редовно и имате доста мазна зона, добре, плюс измазнена коса, това е. Примерно. Да. Отиваш на вечеря. Поръчваш си една салата. Да. 350 грама приблизително. 350 грама? 300-350. Зеленичка салатка. Да. И да кажем, че в нея има и маслини. Окей, тогава не слагам захтин. Сериозно, защото вече има маслини. Още ако ходите в скип ресторант, те вече слагат и хубав сос. Няма нужда да... Може ли? Да. Защо не? Сос може. Колко? 2 столови ложички, това е нищо. Да е на лимонова основа и да няма вътре някакви...
Дори майонез. Майонези и Ако такива не неща. ядем шишенце с майонез, то окей. Така, добре. Салата, разбрахме се. Ако има маслини, не слагаме зехтин, ядеме безвкусно, гадно ни е, но продължаваме, защото много искаме да си хапнем нещо вкусно. Безвкусно гадно. Еми, Добре, слушам ви, да. добре. И си поръчваме някакъв протеин. Аз ще говоря като мастер-шеф. Протеина в чинията ни е много висококачествен протеин. И той е Младо телешко младо телешко. под 6 месеца. С сертификат. Не е ли много нездравословно вечер да ядеме телешки стекове? В смисъл, не е ли тежко? Тежко. Чакай да ти кажа сега. Стигнахме до мейн курса. Да. Така, поръчваме си телешкото, Да. което ни е протеина в чинията. Прекрасно. Поръчваме си там някаква гарнитура към протеина. Зеленчуци задушени или на скара. Това е. Да. Пържени картофи. Пържени картофи. Пак, Питам, защото ми най-добре си отива сега. Какво да ти кажа? Задушени картофи е окей. Добре. Пържени, пак Ама не с може. масло, нали? Един път на седмица няма проблем. Проблем е, че това е тежко за черния ни дроб. Добре. И пиеме чаша вино. Чаша вино не е проблем. Алкохол по принцип не е толкова силен проблем, като храна при алкохол. Това е много важно, защото повече пиемо, повече искаме да ядем. И тогава хапваме вече всичко, което виждаме. Главата не работи. Да. Така ли? Да, така ли? Кога напием се, не много разбирам неща. И усещаме повече глад, който не е истински. Алкохолен. Да, алкохолен. Точно така, мерси. Хранителен експерт. Ще остана покрай тебе. Да, защо не? И така, значи, добре, основното ни е съпроводено с една чаша вино и идва време за десерта. И сега аз тук се правя вече на много high level. И казвам, не, десерт, благодаря, на диета съм. Нали, аз до тук съм изяла тонове храна, обаче, както се казва, двоен или троен макбургер и дайет пепси. Да, кошмар. Нали? Така, и това е прекалено. Десерт. Може десерт. Просто малко. Четете всичко, което ядете. Това е много важно. Да не просто поръчвам бездумно, а трябва да четем, да мислим. Ако днес, примерно, ядох, на мен ми може 2000 калории на деня. Примерно, да? Добре. И днес ядох за сутринта и през обяд общо 1000 калории. След това спортувах. Вече може 2500. Тоест? Да, и тогава ми остана на вечер 1500 калории. Окей, днес е празник или почивен ден, или просто излизахме с мъже си или с приятели. Може да направим приятна вечер. Да изядем и десерт, и месо, и дори пържени картофи, не цялата чиния. Да знаем граници. Да. 6. 7 за щастие. 100 грам. Не, имам предвид картофчета. Да. Кога се храните здравословно и редовно, промени и вкуса ви. За какво говоря? Че след примерно 2-3 месеца на сбалансирано хранене, вече сигурна съм, че не искате тези картофи. Сериозно, така е. Може или би, 2-3 бройки изядете и вече усещате нещо ново в устата. Друг вкус, който ви като пречи. За мен е така. Добре, виж сега. Истината. Да. История от реалния живот, моя. Да. Аз мога да живея и без пържени картофи, обаче без сладко. Не мога. Не мога, човек. Аз освирепявам. И даже много често съм си давала сметка, че тази любов и страст към сладкото ми създава проблеми и за кожата, и за лицето, и за килограмите вече. Да. Сладко. Шоколадче. Черен шоколад. Окей. Да, черен шоколад. Тема. 70+ % какао. От 70% какао и нагоре.
и да гледате без добавена захар или с малко захар на 100 грама. Може да изядете 2-3 парченца и стига. Плодове. Понякога... Добре, по повод черния шоколад искам да ти кажа, че ти си от инквизицията произлязла. Okay. Така, дай да видим с плодовете как стоят нещата. Плодове. Кога аз имам много натоварен ден и вече умирам вечерта и искам нещо сладко, това означава, че не ядох нормално през деня, по-малко зеленчуци, по-малко плодове и сега искам нещо сладко за организма си. Мога да взема един нектарин. Голям, сладък, вкусен. Да, това помага наистина. Това ми харесва. Дори казва, че банан заради захарта не е добре вечерта, ами един нормален банан, това е 1/6 на магнезиум. Магнезиум е много добре за нощ, за да заспиваш добре. Да. Един банан и 2 парченца на черен шоколад. Сериозно, повече... Сигурна на 100%, че не искате повече сладко. Изядете това и лягате. Може банан, така ли? Да, аз разрешавам. Много те харесвам. Добре ли си? Имаш ли нещо важно, което искаш да кажеш, защото се сетих за някаква страшна глупост, която искам да те попитам. Сериозно? Добре. Знам, че хора често объркват диетолог и нутрициолог. И мисля, че това е едно и същото. Дай да изясним тук кой къде стои, какви са разликите и какви са общите неща. Да, това е много важно, за да не объркате. Аз съм нутрициолог, не обичам тази дума, ами експерт по хранене. Не диетолог. Диетолог задължително трябва да има медицинско образование. Да. Диетолози често работят при клиника, при някаква клиника, болница и помагат на пациенти с специфични хранителни разстройства и заболявания. Заболявания, хранителни разстройства и така нататък. Нутрициолог има общи знания за храна, може да помога да направи хранителен режим, ако човек вече идва след консултация с диетолог или лекар. Това е много важно. Да, или може би ако има проблем някакъв, потърсил е помощ от диетолог, лекар. Да. Там са обсъдени нещата, изговорени са, а ти последствие можеш ръка за ръка с този човек да преминеш през метода на лечение с подходящите съвети и консултации. Точно така. Така, нали? Да. И аз нямам право да чета резултати, някакви анализи, изследвания. Да, това е много важно. Никакъв нутрициолог няма право да гледа... Да определя хранителния режим спрямо изследванията на точно човека. Точно така, да. Разбрахте. Ами, т.е. общо взето всичко излиза една проста математика. Колко калории приемаме, колко изразходваме, къде се намираме и къде искам да стигнем. Да. Трябва ли дефицит или изобщо не трябва? Да. И диета, аз не обичам диети. Не, диета начин на хранене. Точно така, да. Хора мислят, че диета това е 1000 калории на деня и умирам. Мога ли да ям боб с наденица? Боб с наденица? Да, от кое месо наденица? Това е много важно. Телешко. Окей. Свинското не е много месо. Да, там. В наденицата. Да. Телешко. ми. Копита, рога и копита. Искам сега да те попитам нещо. Аз като професионалист залагам на марките и продуктите, с които съм избрала да работя. Тоест, аз в моя салон държа на качествените неща. Обаче има хора, които вкъщи си бъркат едни кексчета за косата, които са от храни. Значи, яйца, мед, коняк. Прекрасно. Ти като експерт по храненето това... Това е по-добре в устата. Да, дори коняк. По-добре. Да, ами не на коса, не. Тук професионализъм различен. И аз категорично съм не.
Да, различни тези неща за коса. Храна трябва да употребяваме вътре. Вътре да се храним. Да. За косата има едни други неща. Нещо много важно искам да те попитам. Ти имаше нужда да станеш експерт по храненето? Да. Или искаше да станеш експерт по храненето? Къде е мотива? Какво те накара да навлезеш в дълбоките води? Така, беше и две ведно. Защото преди 3 години, кога разбрах, че съм 115 кг и вече болят ми крака и много не ми хареса как аз изглеждам, реших още без знания. Реших да храня здравословно, сбалансирано, започна да броя калории. Разреших на себе си да ям абсолютно всичко, ами не повече от 2000 калории на деня. Или 14 000 калории. Много приятно звучи. Да. Или не си всичко, но точно се съобразяваш в рамките на тези 2000 калории. Или не повече от 14 000 на седмица, защото понякога един ден беше по-малко, един ден прекалено много. И така може? Да. Може ли на месец? На месец, да, просто броите вашите калории. И, има разлика. Изядеш парченце на торта на 500 калории или някакво месо плюс салат на 500 калории. Да, така е. Да, и тогава не усещаш глад няколко часа. Часа? Да, няколко часа. Няколко часа, благодаря ви. Моля. Или след торта колко ще мине? 30 минути? 30 минути и пак искате да е. Да. Това бе, тази разлика усетих, да. И кога отслабнах на 15 кг от 115, реших да започна да спортувам. Това не е достатъчно. Трябва някакви знания. Сега за колко време отслабна тези 15 кг? За половин година. Което означава, това че беше те са доста бавно. Сигурни. Да. Беше доста бавно, сигурно. Да. И след това реших да уча хора. Трябва някакъв диплом и знания. Да, нормално е, защото ти си видяла вече резултата по себе си. Изживяла си го, изпитала си го. Да, и сега съм 80 кг. Да, което за твоя ръст, разбира се, че е прекрасната форма. Да, аз съм 1,80 за 2 години. 35 кг минус. Супер. Да. Браво. Мерси. Как ти завиждам. Приятели, това беше разговор с моята приятелка Джулия. Ако искате да се свържете с нея, последвайте в Instagram на drinkme.bg. Очаквайте от нас следващото много интересно видео, което отново ще се забавляваме заедно. Чао! Чао!